السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आजकल बदरी साहबा का मैं जिक्र कर रहा हूँ. Дени аз разказвам за живота за последователите на пророка в история и в традициите за живота на последователи и техните разкази са разказани с ясни думи. Но има и такива последователи, за които ние имаме за техния живот написан накратко. Но тези последователи, които участваха в битката Бадър, тяхното място е много увеличавано и за това няколко другите, които последователи са, тяхното ще разказвам за тях. Онези последователи, за които днес ще разказвам, има и такива, за които накратък живот знаем. Най-първо Хазрат Субей бин Кайс бин Аша, някой за неговия дядо Абса и Айша написаха. Той беше от Медина Ансар. В битката Бадър и Ухуд той участвал. Неговата майка Хатиджа бинт Амр бин Зайд беше. Неговия син беше Абдулла и майка беше от племе Бану Джадара. Той беше стана мъртъв, когато беше дете. След това няма друго дете. Хазрат Субей, неговия брат Зайд бин Кайс беше. Другия Хазрат Унайс бин Катада. Той в битката Ухуд беше станал мъченик. Някой каза, че неговото име е Анас, неговото истинското име е Унайс. Мухаммад бин Исаак и Мухаммад бин Умар, те написаха неговото име Унайс. В битката Бадър той беше с пророк саллалаху алейхи ва саллям и в битката Ухуд той стана мъченик. И той няма дете. В едно традиция пише, че Ханса тя беше жена на Унайс бин Катада, един друг последовател.
Hazrat Mulail bin Wabra, за него има много традиции. Наим и Абу Суайк написаха, Мулайл бин Абдул Карим бин Халид бин Аджла написаха негото име, и Умар и Кабли, Мулайл бин Кубра бин Халид бин Аджла написаха неговото име. Той не написаха Абдул Карим. Неговото отношение от Хазрат с Бану Аджлан беше в битката Бадър и Охот той участвал. Неговите деца Заед и Хибиба бяха. Майка Уме Заед бинте Назла бин Малик беше. Хазрат Мулайл няма други деца. То неговото име казаха Халид бин Аджлан. В една традиция пише, че в битката Бадър и във всичките други битки той беше с пророк саллалаху алейхи ва саллям, участвал с него. Един друг последва, Хазрат Нофал бин Абдулла бин Назла. Той стана мъченик в битката Бадър. Някой негото име Нофал бин Салма бин Абдулла бин Назла бин Малик бин Аджлан написаха в битката Бадър и битката Охот участвал той, и в битката Охот той участвал и стана мъченик, и той няма деца. И сахаби Хазрат Мадия бин Амр Ибн Калби Вадия бин Амр бин Ясар бин Оф написал неговото име, и Абу Машар Рафа бин Амр бин Джарад написал неговото отношение. Племе Бану Джурайна, които бяха приятели на Бану Наджар. Той в битката Бадър и битката Охот участвал. Хазрат Рабия бин Амр беше неговия брат. Един друг последовател, Хазрат Язид бин Мунзир бин Сара бин Унас, неговото отношение беше племе Бану Хазрач, и той в Бете Укба участвал. Пророк саллалаху алейхи ва саллям, Хазрат Язид бин Мунзир и Амр бин Рабия направи той на тях събратия в битката Бадър и в битката Охот той участвал. Когато е стана мъченик, той нямаше деца. Неговия брат Махар бин Мунзир, той беше Бекре Укба и участвал също в битката Бадър и битката Охот. И така един последовател, Хазрат Хариджа бин Муайяр Ашир, неговото име има различните има. Ибн Закър Харидж бин Хумайяр каза, Муса бин Акба каза, че неговото име Хаса бин Хумайяр. Вагди Хамза бин Хумайяр каза, неговото баща каза име. Някой казват Хумайяр, или някой написа, че Джумера или Джумер. Но всички са съгласни. Той беше от племе Ашджа и той беше приятел на Бану Хазрач. Абдулла бин Умайяр беше неговия брат. Той в битката Бадър участвал с него. И за Сурака бин Амр, той беше от Медина Ансар. Сурака бин Амр бин Атия бин Ансари. Той почина в Джамадил Амр битката Мота 8 хиджри. Сурака бин Амия бин Атия бин Хамза бин Ансари неговото име беше.
неговата майка Удайла бинт Кайс беше. Хазрат Сурак беше от едно велико племе Бану Наджар. Преди когато той приел исляма, някои писат, че той приел исляма, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям приселил. Преди това и някои наказа, че след приселването на пророка в Медина той приел исляма. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям Мехджа Мола Умар и Сурака бин Умар на двама той направи събратия в битката Бадър и битката Ухуд и битката Хандак и битката Хайбар той участвал в договора Худайбия. Той беше с пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Сурака бин Амр той от тези късметливи последователи, които участваха в Бейт Ризван. Той няма деца. Той стана мъченик. В битката Муата 8 хиджри той стана мъченик. Последовател беше Хазрат Абад бин Кайс. Той също стана мъченик в 8 хиджри битката Муата. Разказват различните неговите имена. Убада бин Кайс бин Ашар разказват и така. Неговото дядо Абаса казват. Хазрат Абад беше вучу на Абу Дарда. В битката Бадър, Ухуд и Хандак и Хайбар той участвал с пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Той също беше в Сулх Худайбия, договора Худайбия, и той стана мъченик в битката Муата. След това Хазрат Абу Зия бин Сабит бин Нуман той почина в 7 хиджри. Неговото име Умейр бин Сабит бин Умайя бин Амр ал-Кайс. И в друга традиция Нуман бин Сабит бин Амр бин Кайс разказват. Той беше много известен, който куният беше неговото име Абу Зия. В битката Бадър, Ухуд и Хандак и Худайбия участвал. И в битката Хайбар той стана мъченик 7 хиджри. Един евреин той нападна, удари на неговата глава, така той почина и стана мъченик. Хазрат Анса той почина в битката Бадър. Но има разногласия. Някой казва, че той беше жив до хилафът на Абу Бакър. Той беше на когото пророк саллаллаху алейхи ва саллям е освободил. Той беше неговата слуга от Африка. И Абу Анса е неговото име. Неговото куният Абу Масруф беше. Хазрат Анаса в началото на исляма той приел исляма и във времето на преселването до Медина той преселил в Медина. И Хазрат Саад бин Саад остана, когато беше жив. Той служеше на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той толкова починяваше, за него пише, когато сядеше. Той първо искаше позволение от пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той участвал в битката Бадър с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И след това Абу Хабша Сулейм неговото куният Абу Хабша беше. Той почина по времето на хилафата на Умар. Някои казват неговото име беше Салама. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям е освободил на него. Той беше от Иран. Той беше последовател. Той участва в битката Бадър.
той се роди в Ос. За неговата страна напишат различните неща. Някои фарси, доси и някои мека казват. Той в началото на времето на Исляма прие Исляма и когато има позволение, той преселва в Медина и той участва в битката Бадър и другите битки. Той винаги беше с пророка саллалаху алейхи ва саллям. Когато Абу Кабша преселил към Медина, то Кулсум бин Ал-Хадам той живееше при него в една традиция. Хазрат Саад бин Хесма той живеел при него. Когато първия ден беше на Умар разияллаху анху стана халиф, той Хазрат Абу Хамса почина. Джумади Усани 13 хиджри беше това дата. Хазрат Марсад бин Аби Марсад той почина Сафар 3 хиджри. Той участва в битката Бадър. Той Хамза бин Мутлиб беше негов приятел. Той с баща си участва в битката Бадър. В началото на Исляма той приел Исляма и след битката Бадър той преселил в Медина. Пророк саллалаху алейхи ва саллям той направи на него събратия Хазрат Ос бин Самат беше неговия събратия. В битката Бадър той беше яздеше на коне, който се казва Сабъл. Ибн Исаак пише, че Хазрат Марсад разияллаху анху той беше глава на тази армия, на когото пророк саллалаху алейхи ва саллям изпрати към Раджи. Това месец Сафар 3 хиджри беше. Някой каза, че Хазрат Асам бин Сабат беше глава. Той така стана мъченик, че Бану Азал и Кара, че показваха на него, че те ще прият Исляма. И те казаха на пророка саллаллаху алейхи ва саллям да изпратят някои муалими, учители да им учат. В традицията пише, че Хазрат Марсад или Хазрат Асам разияллаху анху той изпрати един джамаат. Когато те пристигнаха мястото Раджи, Бану Умейл дойдоха и те казаха, че ние не искаме да ви убиваме, но искаме да ви да хващаме и да ви продаваме пари меките и ще ви пазим. Тогава Хазрат Марсад разияллаху анху и Халид разияллаху анху, Асам разияллаху анху казаха, че ние няма да вярваме в ваши думи, така те, воювайки с тях, станаха мъченици. Хазрат Марсад Канас има друг последовател, бин Абул Хусейн Ганави. Той почина в 12 хиджри. Някои хора казват, неговото кунит беше Абул Хасан. Той живееше в Сирия. В началото на времето на Исляма той приел Исляма и когато позволение беше за преселване, той преселва в Медина. Пророк саллалаху алейхи ва саллям с Хазрат Бада бин Самат той направи на него събратия. Когато Хазрат Абу Марсад и неговия син Марсад преселиха към Медина, Кулсум бин Ал-Хакам при него те останаха. Някой че те останаха при Саад бин Хесам. Хазрат Абу Марсад той участва всичките битки с пророка саллалаху алейхи ва саллям с него. Хазрат Абу Марсад в историята има това място, че Хазрат Атаб бин Аби Балта преди битката Мека някои своите деца той написал едно писмо на мекейците, когато пророк саллалаху алейхи ва саллям знаел, Бог каза на него, пророк саллалаху алейхи ва саллям изпрати 3 човека за тази жена, към тази жена. Те взеха това писмо, което тя имаше. Един беше Абу Марсад. Хазрат Али разияллаху анху каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям на мен и на Абу Марсад и Ганва и Зубайр той изпрати. Ние имахме коне.
яздихме коне, пророк саллаллаху каза, че отивайте, докато когато място Роза е Хах ще пристигнете. Това е едно място. Там вие ще срещнете с една неверница жена. Тя има едно писмо от Хатам бин Амр. Това пише в книгата Бухари. Той е от пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Един традиция пише Муслим и Багви книгите. Това пише тази традиция, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям той слушал от него, че да не седнете до гробовете и да не се молите към гробовете. Той почина по времето на хилафът на Хазрат Абу Бакр Сидик разияллаху анху 12 хиджри беше и той беше 66 годишен. Хазрат Салид бин Кайс бин Амр другия последовател. Той почина в 14 хиджри. Хазрат Салид бин Кайс бин Амр бин Убайд бин Малик е неговото пълно име. Хазрат Салид бин Кайс и Хазрат Абу Салма двама приеха исляма и след това в семейството Бани Ади бин Наджар те чупиха техните идолите. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям присели в Медина, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям сядайки на камила влиза в Медина, всяко племе искаше, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям да остане в неговата къща. Когато неговата камила пристигна до Бану Ади и тези хора беше войчо на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, тогава Салид бин Кайс, Абу Салид и Усайра бин Абу Хаджа те искаха пророк саллаллаху алейхи ва саллям да спира. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза: изоставете моята камалия, че сега, където Бог ще желае, там тя ще седне автоматично. Хазрат Салид в битката Бадър, Охуд и Хандак и във всичките битки той беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Битката Джасър в 14 хиджри той стана мъченик по времето на хилафът на Умар разияллаху анху. Хазрат Муджарраз бин Зияд той стана мъченик в битката Охуд. Муджазър беше неговото лакъб. Това означава, че е дебел. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Муджарраз бин Акил бин Укайр те двама станаха събратия. В друго място пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям Муджазър и Закаша бин Месен те двама станаха събратия. Муджарраз в битката Охуд и битката Бадър участвал. Ибн Исхак пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям че да не убиете Абу Бактри, защото в Мека той е спирал на хората да дадат проблеми на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че да не убиете на него. И той също на пророка саллаллаху алейхи ва саллям не даваше никакви проблеми. Той беше в онези хора, които останаха този договор бяха против за този договор, който против беше за Бану Хашим. Муджарраз каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че той спира на нас да убиваме на Абу Бактри. С него беше приятел Джиназа бин Мулайха, който беше от племе Бану Лес. Абу Бактри, негото беше име Ас. Той каза, какво ще казвате за моите приятели? Муджарраз каза, че няма да изоставяме твоя приятел. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че само за теб да не убиваме. Той каза, че ако ще убиваме, ще умираме, заедно ще умираме. Че жените на Мека да казват, че изоставих моя приятел за живота си. Те приготвиха да воюва с тях. Муджарраз убива на него
Муджераз разилатарано то отиде при пророка саллаллаху алейхи и каза, че кълня се в името на Бога, на който ти е изпратил с истина. Аз много пъти казах на него, че да стане пленник и ще докарам при. Той не беше съгласен и той започна да битка с мен и аз убих на него. А Муджераз, неговите деца беше в Медина и в Багдад, че в битката Бадър мъчениците, които трима в един гроб, Муджераз бин Зайд, Нуман бин Малик и Абда бин Асас бяха погребани в един гроб. В една традиция също пише, че Хазрат Аниса бин Ади отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и каза, че о моя пророк саллаллаху алейхи ва саллям, моя син Абдулла, който е битката Бадър, той битката Бадър от санамъченик. Аз искам, че той да погребва на моя син до моята къща. Пророк саллаллаху позволили и той решил аз Абдулла и аз него приятел аз Муджераз също да погребва с него и тези двама приятели те изпратиха на тях в Медина и Абдулла беше много дебел, Муджераз беше много слаб. В традиция пише, че в Камила, че те бяха еднакви. Хората се очудваха. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че техните дела ги направиха еднакви. Абад Мунзир бин Джамуд един друг последовател, той почина в халафат на Умар разияллаху анху по времето на Хубаб бин Мунзир в битката Бадър, Охад и в други всичките битки той участвал с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. В битката Охад той беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям и той стана мъченик. Хазрат Мирза Башир Ахмед Сахиб пише за него в книга Сират Хатам Набиин, където исламската армия беше. Това не беше такава място за Хубаб бин Мунзир питал, дали Бог ви е казал, че дали вие харесвате това място или само за битката. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че няма заповед от Бога. Ако искаш да разказваш, светваш, тогава Хазрат Хубаб бин Мунзир каза, това не е хубаво място, че да отиваме до един извор. Аз зная това извор, това водата е много хубава и там много вода има. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям харесвал този свет и курешите те бяха далеч до планината и извор беше празен и мусулманите напреднаха и взеха това извор, както в Корана пише. Там нямаше много вода в извора и мусулманите нямаха вода. И това също беше, че където бяха мусулманите, то не беше хубаво място, защото там беше много пясък и те нямаха твърдо място. И така стана с благословието на Бога, че дъжд вали и мусулманите имаха възможността, че те да събират вода и пясък също стана твърд. И там, където курешите бяха, там беше калта и вода също стана мръсна. Хазрат Ибн Аббас каза, че Джибраил отиде дошъл при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, каза, че той е много хубав съвет, който Хазрат Хубаб бин Мунзир е съветил. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че о Хубаб, ти си посъветил с много разум. В битката Бадър той имал
той беше 33 годишен, когато той участва в битката Бадър. Знамето той имаше в своята ръце. За него Хазрат Мирза Башир се пише в книгата Сират Хатам Набиин, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям знаел, че курайшите приближават, той на своя един последовател Хубаб бин Мунзир, той изпрати на него, че гледате, че колко са неверниците, и също каза, ако те са много повече и мусулманите имат, и да не разказвай това в събранието, те са много, но индивидуално казвай на мен, че да не хората да не изчезва куража им. Аз Хубаб отиде и с много добър начин той се върна в малко кратко време. Той каза всичките неща на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Яхя бин Саад пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям Йоме Курайза, деня криз, когато искал съвет, Хазрат Хубаб бин Мунзир стана и каза, аз посъветвам, че да отиваме близо до курайшите, че да знаем, че какви са, какво те вършат, и да наблюдаваме на враговете, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, и взел неговия съвет. В хилафът на Умар разияллаху анху той почина. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям почина, тогава беше положението на мусулмана. Хазрат Абу Бакр разияллаху анху, както той взел контролирал това, че Хазрат Абу Бакр разияллаху анху хвали на Бога и каза, че вижте, че който служеше, се молеше пред пророка саллаллаху алейхи ва саллям, трябва да знае, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е починал. И който се молеше пред Бога, той знае, трябва да знае, че Бог е жив и няма смърт. И Абу Бакр рецитирал, иннака майятун ва иннахум майятун, че вие ще умирате и те също ще умират. И също той рецитира този стих, че вама Мухаммадун илла расул, кад халат мин кабли расул. Афай мата котилан калабтум ала кабикум, man yankalim ala akibahi falan yazurullah shay'a wa sajzillahu shakirin. Че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям един пророк, преди него всичките пророци са починали, че ако пророк саллаллаху алейхи ва саллям ще почине или ще стане мъченик, вие ще се обърнете на гърбовете си, и онзи, който ще се обърне, той няма да даде вреда на Бога. И доблизо онези, които са благодарени, ще бъдат благословени от Бога. Сулейман каза, че хора толкова плачиха, че много плачиха. Сулейман каза, че Ансар, Бани Сада, те се събираха Бани Сад бин Абада, че един амир трябва да има от нас и един амир трябва да има от мухаджирин. Хазрат Абу Бакр и Хаттаб, Умар бин Хаттаб, Убайда бин Джара отиде при тях. Хазрат Умар искаше да казва, Абу Бакр каза, спирай. Хазрат Умар каза, кълня се в името на Бога, аз исках да кажа само за това. Аз рецитирах такава реч, който харесах. Аз имах страх, че Абу Бакр не може да даде реч така. Когато Абу Бакр саллаллаху даде реч, това беше много хубав реч. Той също каза това, че ние сме емири. Хубаб бин Мунзир каза, няма да стане така. Хубаб бин Мунзир това казвам, че така пише, тук пише за него. Хубаб бин Мунзир слуша и каза, не, кълня се името на Бога, няма стане. Ние няма да правим така. Един амир ще стане от нас и един амир от Курайш. Абу Бакр разияллаху анху каза, не. Амир, ние сме, вие сте министри, защото Курайш, те са най-велики в арабите.
и те са най-старите араби, или Умар, или Абу Беда правите бейт. Умар каза, че ние ще правим вашия бейт, защото вие сте нашата глава и най-добър сте от нас. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям най-повече харесваше на вас. Аз Умар взел ръцете на Абу Бакър и прави бейт, и така хората всички да правиха бейт. Тогава Хазрат Баб също прави бейт. Хазрат Баб и Мунзир каза, те с Джибраил алейхиссалату ва салам дойде при пророк саллаллаху алейхи ва саллям и каза, че какво ще харесвате от две неща? Дали вие ще живеете, искате да живеете до последователите си, или да се върнете при Бога, че в рая и всичките благослови благодати той е обещал на вас. И той също обещал на вас, каквото вие се харесвате и вашите очи ще имат наслада, това Бог приготви за това. Тогава той пита на последователи, какво искате? Последователите казаха, че е пророка, ние харесваме, че вие да живеете при нас и да ни посветвате за противниците, да се молите на нас, че Бог да ни помогне и да ни дадете новини от небето. Тогава пророк саллаллаху каза, гледайки на Хубаб Мунзир, ти какво гледаш, ти си много мълчи. Тогава той каза, о пророка, който Бог е харесал за вас, това да вземете. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям харесал моите думи. След това има Хазрат Рафи бин Аджлан, той също е от Медина, ансари. Той в времето на Амир Мавия почина в началните дни. Рафа бин Рафи бин Малик бин Аджлан, кунията е Абу Муаз, майка Убай Малик бин Каби бин Сулул, който Убай бин Сулул, той беше сестра на Абдулла бин Убай Сулул. Битката бете Укба и всичките битки и в договора Сулейдайбия той беше с пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Той има двама братия, Халад бин Рафи и Малик бин Рафи. Те също участваха в битката Бадър. Аз Муаз от баща, аз Рафа бин Рафи каза от него и неговия баща. Той беше от тези хора, които бяха в битката Бадър, че Джибраил дойде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и каза, че вие какво място да дадете на мусулманите, онези, които участваха в битката Бадър, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, най-хубавите муслими и такива думи той каза. Аз Джибраил алейхиссалату ва саллям отговори, и така и тези англите са много хубави, които участваха в битката Бадър. Това пише в Бухари, че англите как участваха. Аз Сайид Зайнул Абдин Сайб, който тълкувал Бухари, и там той обяснил, че как участваха тези англи в битката. Той напише, че Бог каза в Корана, беше така време, когато твоя Бог казваше на англите, че аз съм с вас, че дайте твърдостта на вярващите и в сърцата на неверниците слагам роб и да убивате на тези неверниците. Зарбур Наб, Зарбур Екаб и Зарбур Кула Банан означава, че с много хубаво нападение в традицията беше, Шаса пише за това, че в традицията пише, че англите, където пишат, че те дойдоха, то е като едно видение. Това беше като видение. И битка е също такава, че
че англите е така, а не те имаха, англите нямаха оръжия. И може да ги гледам съведението, а не с очите. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям също гледал и последователи така и гледаха и такава обожите хора също гледат. Англите как те имаха сила, англите, той пише Шах Сахиб, че курешите, те имаха много, станаха горделиви и така те воюваха до другите битки и така Бог какво искал той е направил. И англите работят с друг начин. Техна битка е с друг начин за англите. Канкал то да рек фраз там те бяха на главно място и пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше в долината и малки няколко бяха последователи и невеси не знаеха и дъжд се идва и последователи техните оръжия, каквото те нахвърлиха към неверниците, то отиваше там на място удариха и последователите имаха много кураж и противниците имаха страх. Това всичко беше, той пише, това беше всичко беше направено от англите, за който Бога каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям в тези думи. Че трябва да помните това време, когато вие се молихте на своя Бог, тогава вашия Бог приел вашите молитви и каза, че аз ще ви помогна с хиляди ангели и те ще идват при вас, армия и армия. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям неговата молитва беше приета. И гледаме че свързаните неща. И когато гледаме колективно, че англите, армията на англите беше също там. Кой е на пророк саллаллаху алейхи ва саллям? Защитавал на пророка саллаллаху алейхи ва саллям? Той напише. Кой е защитавал на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че от Мека? И кой е така прави, че пророк да отиде в пещерата Сор и там курешите се върнаха от вратата на и кой докарал на пророка саллаллаху до Медина, който стана центъра за исляма. Абас след преселването той беше в Мека и пророк саллаллаху той имаше той каза в Медина, че какво Абас даваше новини на пророка, че курешите какво ще правят. И така англите действат и всичко работа е свършена от англите. И битките на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и победи и тези всичките разкази анни мубаддуким това тълкува този стих. Шах Сахиб повече каза, че аз от Сахих Бухари четох от първия халиф Хазрат Маулана Нуруддин Сахиб разияллаху анху думи по думи и така и Корана слушах от него и четох от него. И първия халиф за англите каза, че Нуруддин също говори с англите. И много голяма система има за англите. И всяка сила на човешка. И там има англите. Силата гледане и слушане и чувстване и разум и всичките сили. Ако няма помогат да англите да помагат, тогава тези сили ще изчезват. Тези сили са от англите. И оръжията,
тогава те отиват на мястото си, когато разумът работи и той да знае, че колко е далече и близо и да има сила в сърцето, иначе оръжието няма да работи правилно. Първия халиф разказваше, че всичките сили за тялото има англите. Те са свързани с различните сили на човешките сили и помагат на човека. В Корана каза, в битката Бадър каза, че 3000 бяха англи, в битката Охот бяха 5000. Че тази разлика е, защото времето беше различно. В битката противниците бяха малко и в битката Охот бяха повече. И затова повече англите дойдоха да помагат на пророка. Че помощта на Бога от атрибути Азиз и Хакимият и то дават победа, съвършена победа дават и където Бог и помощта на Бога е свързана с един на друг, там има заповеди и това заповед дава сила на хората. Това е дълбоко знание за англите, които Бог каза, че ще воюват. Бог изпратил армия, че англите не убиваха на хората. Някои хора казват, че на когото англите раниха, те бяха различни от другите и на които бяха ранени от последователите, те бяха различни. Това е неправилно. Истината е това, че човешките сили и те дават напазват и дават сила и това, когато идва от англите, това е воюване на англите. Хазрат Яхя, Муаз бин Рафа беше от битката Бадър. Рафе участва в бете Укба. Хазрат Рафе беше правил бет в бете Укба. Той беше казваше на своя син, аз няма се радвам, че да, той каза, че то е много голямо нещо за мен, че по много военни имам за това, че участвах в битката Бадър, че в бетето също правих, но велико място в битката Бадър, много и голямо място Бог ми даде. Рафа бин Рафе в джанге Джамал и Сафин беше той беше с Али разилатарано. В традиция пише, когато Хазрат Абдулла Зубайр бин Масра Басра ки към Басра отидоха и Абдал бин Абдул Мутлиб неговата жена Абу Фазл бинт Харис каза, че те излязоха, каза на Али каза, че много се чудвам. Хората нападнаха на Усман, той стана мъченик и те правиха на моя бет и хората правиха моя бет и Тала Зубайр също правиха моя бет и сега те отидоха към Ирак с армията си. Хазрат Рафа бин Рафе каза, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям почина, ние мислехме, че ние ансарите ще имаме хилафът, защото ние помогнахме на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и нашето място е много велико в религия. Но вие казахте, че ние мухаджирин са по-велики. Ние сме приятели и близки на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и ние казваме на вас, че да не воювате с нас за това. И вие знаете, че ние изоставихме хилафът по това време. Ние воювахме и правихме бейт на халифа с съвършено подчинение. Беше за това, когато гледахме, те истина има и подчинявате на книгата на Бога и има традиция на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, тогава ние съгласихме за това. И освен това, какво искахме от това? Затова ние правихме вашия бет и съвършено починихме. И сега тези хора са против,
които ви се по-добри от тях. Затова вие заповядвайте на нас. Хаджаж бин Газия бин Ансари дойде, той каза, че о Амирул Муминин, че да приготвяме преди, че време да не излиза от ръцете. Аз няма да имам спокойствие никога, че няма да имам спокойствие, ако ще страхувам от смъртта. О групата на ансарите, помогнете на Амирул Муминин, както преди вие помогнете на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Кълня се в името на Бога, втора помощ е така ще стане като първия помощ. Освен това, че първия помощ е по-хубав. Той почина в началните дни на Амир Мавия. Той беше за в предишния проповед казвам, искам да разказвам за една случка, тя Самар, за него разказах, че Амр бин Ас каза, че той много притеснява, че той стана мъченик. Той слушал на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че Амар бин Ясир ще убива група, които ще отказват истината. Амар бин Мас беше с Амир Мавия и бяха армия на Амир Мавия. Някои хора питат, че кога тази група беше от това, защо има воение с неговото име. Esta Амир Мавия в литературата на джамата има едно място. Първо това, че последователи, които те имат уважение, това не е нашата работа, че той ще бъде прощаван или не. Какво слабостта или грешка това стана, те имат отношение с Бога и мусулманите имаха резултат от това. Онези хора също имат този въпроси, които бяха в такава време и те се молиха за спокойствието си, че какво стана това, че той е последователи воюват помежду си и двама искаха напътстват Бога и Бог да им напътства в една случай. Абу Зуха пише, че Амар бин Шарабил, Абу Меса, който беше ученик на Абдулла бин Абдулла, гледах съня, има много зелена градина, там Амар бин Ясир и там има други палатки, там къде други последователи. Какво е станате? Те воюваха помежду си. Какво стана? Как отговор беше? Тези хора на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, техния Бог е много прощава. Затова те са събирани на едно място. Затова тези неща са при Аллах. Тези разногласия не е нашата работа, че ние да говорим за това. За тези неща, които хората слагат в сърцата, за битките и мусулманите отделиха и имаха разногласия и гледаме резултат днес. Тези неща е един урок за нас, че в сърцата си да не изоставим, да станем единни. Когато един път на муслима от чрез него казах за Амир Мавия, разказах една случка за него. Някой от рабите написал на мен, че той беше от такава група, които убиваха на мусулманите. Той беше глава. Защо вие призовете неговото име с уважение? За това традиция, който е, той е много хубав отговор този сън, че Бог много прощава. Ние да гледаме себе си за своите дела и да поправим своите дела. За тях да не мислим и да не говорим.
обещания Масия алейхиссалату вассалам също на няколко места за Амир Мавия. Той хвали на него. Затова ние за грешките на тези Божиите хора да не казваме нищо, да вземаме урок от тях. Аз Амир Мавия и също пише едно място, когато стали имаше битка и много разногласия имаха. Тогава християнин Сар, че сега мусулманите са слаби, сега той искаше да нападне на мусулманите. Аз Амир Мавия, когато знаел, че ако така мислиш, тогава трябва да помниш, че ако ще нападнеш, тогава, че под знамето на Али разияллаху анху, най-първо гвърнер, който ще воюва, от него ще воюва срещу теб. Затова да не правиш така. Това е място за тях. Нека Бог да ни даде възможността, че ние да станем единни и да напредваме в добрините. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.